Понякога, за да разберем себе си, трябва просто да влезем в гората. Там има едно място, където всяко чувство се превръща в история. Днес ще чуем една от тях. Готов ли си? Вдишай, издишай и слушай със сърцето си. Катеричката с перфектните купчинки. Катеричката Мара обичаше да подрежда жълъди. Не просто да ги събира, а да ги нарежда в идеални купчинки. По цвят, по размер, по блясък. Всеки ден започваше с проверка дали всичко си е на мястото. Ако не беше, Мара се напрягаше. Сърцето й заудряше бързо. Лапичките й започваха да треперят. Мара, хайде да играем, канеха я приятелите. Сега не мога. Още не съм си наредила. Но няма значение, настояваха. За мен има, прошепваше тя. Един ден вятърът разпиля копчинките. Мара замръзна. Сълзи напълниха очите й. Но тогава зайчето коленичи до нея и каза: хайде, ще ги подредим заедно. Но нека тази копчинка да бъде просто весела копчинка. Мара се усмихна. Не беше идеална, но беше споделена. А това беше достатъчно. Защо според теб Мара толкова много се притесняваше, когато жълъдите й не бяха подредени? Как смяташ, че се промени отношението на Мара, след като зайчето му помогна? А ако ти беше приятел на Мара, как би я убедил да не се тревожи толкова много за купчинките? Понякога ни се иска всичко да е точно, подредено и предвидимо. Това ни кара да се чувстваме спокойни и сигурни. Но в живота не всичко може да бъде под контрол. И това не е толкова страшно. Ако и ти обичаш нещата да са точно както трябва, знай, че е добре да подреждаш, но и да си даваш свобода. А ако видиш приятел, който се тревожи, когато нещо е различно, не му се подигравай. Просто бъди до него. Понякога най-доброто лекарство е нечия тиха компания.